Софийската опера представя Медея от Луиджи Керубини. Оперната певица Лилия Кихайова влиза в образа на Медея. За поредното ѝ превъплъщение ни разказва самата тя, която ни е на гости. Здравейте! Здравейте! Здравейте, много ми е приятно. Предизвикателство ли е Медея и какво ще видим? О, разбира се. Медея е една от най-трудните вокални роли за драматичен сопран, бих казала. Емблематична роля на Мария Калас, която прави Медея, толкова ценена, престижна, известна роля. Впрочем, нашата постановка, премиерата, която беше зимата, беше посветена на 100 години от рождението на Мария Калас и 110 години от рождението на Борис Христов, двама певци, които са направили много за Медея и са оставили така образец и пример за нас, за да ги следваме в това забележително заглавие. Знаем, че музиката на Медея е много силна. С какво ще завладеете публиката? Много е силна музиката, много е различна, макар че тя е писана в периода на класицизма от италианския композитор Луиджи Керубини. Но ако погледнем чисто исторически, че този период е по-известен с класическите опери на Моцарт, то Керубини, свързвайки тази класическа форма и просто класическа форма и мелодична яснота, привнася някакси този италиански темперамент и характер. Има го почерка. Точно така. И фактически тази музика е толкова драматична, толкова съвременна в известен смисъл, особено в трето действие. То е много бурно, много драматично. Там самата Медея се чуди дали да извърши това деяние или не. И затова мен специално ужасно много ме вълнува. Колко голямо е, сама казахте, вокалното предизвикателство? Вокалното предизвикателство е огромно в тази роля, защото освен, че трябва да се превъплатиш като певица, трябва да изиграеш тази много драматична роля като актриса. В този смисъл Керубини някак си е разпрострял цялата роля и в много ниския среден регистр и в много високия там, където тя е изключително драматична. Но точно този нисък и среден регистр някак си доближава драматичния изказ на опера до драматичния изказ на театъра. С това тя е огромно предизвикателство за певицата, която изпълнява Медея. Освен, че трябва да си много издръжлив, за да пееш такива роли. Трудности срещнахте ли някакви при изграждането на образа? Разбира се, във всяка роля, когато човек изгражда една роля, учи я от А до Я, както се казва, той среща трудности, вижда къде са му по-трудните места, изработва ги. Те обикновено са трудни с това, че трябва да вложиш този подтекст, който е написан не само в нотите, в партитурата на произведението, но това, което е искал да каже самия либретист. А учите ли нещо за себе си? Научавате ли всеки път при всяка една нова роля по нещо ново за себе си и за това какви са възможностите, които може да разгърнете? О, разбира се, това е работа за цял живот на всеки певец, още в момента, в който е започнал да пее, учил е в консерваторията, запознал се с най-така произведението, които се пеят от млади певци. Разбира се, вече е опита и рутината, които дава един професионален театър, една голяма сцена, каквато е сцената на Софийска опера. Винаги учиш и надграждаш и това е много хубаво. Дори когато се сблъскваш с трудности, които и най-добрата певица, и най-добрата актриса имат. Каква е разликата, и да допълня въпроса на Мария, защото вие сега ще сте в ролята на Медея, но сте били в ролята на Ида, в операта Ида, в Леонора от Трубадур, Микаел от Кармен. Толкова различни образи и различни гласове. Да, тези роли, впрочем, които изброихте, съм ги пяла много отдавна. Разбира се, биографията ви, да. Да. Те са едни много така значими роли в моята кариера. Разликата е в това, че специално за тези заглавия, които казахте, те са едни определено класически италиански заглавия с по-лирико-драматично звучение. Там си има друга трудност, докато Медея или Електра, в която аз се превъплатих 2020 година и така последва тази драматургична линия на древногръцката драма и трагедия. Бушуване на едни емоции и едни страсти и вокални предизвикателства, които могат да ти дадат само такива роли и да можеш да израснеш с тях. Имате не случайно, ли си любима те не се пеят роля? Много често.
Любима роля имате ли си от тези, които сте изиграли до този момент? Ами, любимата роля, аз мисля, че всеки артист или певец винаги отговаря, любимата роля е тази, с която в момента се сблъсквам, последната, тази в момента, която най-много ме вълнува и с която изразявам себе си. Така че Меде много я обичам, много я харесвам, любима ми е. Разбира се, Електрен е такова знаково заглавие за мен, след което аз се престраших да пея такива трудни заглавия. И Меде, разбира се, много я харесвам, познавям я още от преди Софийската опера и балет да я постави и бях много щастлива, че ще изпълнявам това заглавие. А какви са наблюденията? Вие хората отвориха ли се все повече към оперното изкуство? Виждаме, залите са пълни. Някак си този стереотип, че операта е за отбрани хора, вече го няма. Да, точно така. Мисля, че го няма. Мисля, че това, че операта беше сложена в едни граници, че е само за елитарна публика, те така се разчупиха за наше щастие, защото салоните на Софийската опера и балет, както предполагам и на другите театри, са пълни. Ние правим и опери, и мюзикали, и балети, и детски представления. И най-вече с тези атрактивни, вълшебни, открити сцени, които имаме, на каквато сцена ще бъде Медеята, която предстои, на Белградчишките скали. Мисля, че така провокираха публиката да се отвори още повече и да идва с огромно желание на нашите представления. И тук ме провокирате за предизвикателството да си на открито. Виждали сме опера и на Панчаревското езеро, и на Белградчишките скали, които е като запазен на марка на академик Карталов, но предизвикателството навън, на открито. Предизвикателството е в това, че ти зависиш от едни атмосферни условия, които понякога не знаеш до последно, да, какви ще бъдат. Трудно е, когато има репетиции, защото репетициите се провеждат през деня, когато температурите все пак са високи, въпреки че са малко, нали, по-така в късните часове на следобеда и вечерта. А иначе аз много обичам да пея на открито. Така, гласа ми много добре се разполага на открито. За мен това не е проблем. Напротив, много се радвам, че ще пея на открито на Белградчик, където съм пяла вече. И смятам, че тази сцена, специално на Белградчик, предава една магическа сила и атмосфера, която допада както на нас певците, така и на публиката. И естествено с Медея много отива на сюжета. Ако ви върна назад във времето, спомняте ли си първата роля, с която стъпихте на голямата сцена и какви спомени изникват в съзнанието ви? Ами да, съвсем. Аз дебютирах още като студентка, още докато пеех в консерваторията. В трети курс изпях може би 4 заглавия, то по няколко пъти на голяма сцена. Първата същинския ми дебют, това беше една оперета, Хубавата Галатея от Сопе, която си е с абсолютно оперно пеене. Тогава имаше ли го този трепет, който сега има ли го всъщност този трепет, преди да излезете на сцена? Да, абсолютно. Не се е променил? Не се е променил, винаги го има, но с тази разлика, че сега някак си обясняваш много повече нещата, знаеш какво да очакваш от себе си, от гласа си, от тялото си, от партньорите си, имаш много по-голям опит и владееш нещата на сцената. Владееш нещата на сцената, стараеш се да ги владееш и то е една магия, не може да се обясни. На финала, ако някой сега се чуди да си купи ли билет за Медея и какво ще види и чуе, защо трябва да се потопи в света на Медея? Медея е една изключителна опера. Това е една огнена драма на една необикновена жена, която е магиосница и която, как да кажа, с това, че тя е необикновена, тя прави и преувеличава нещата, които чувства, които иска да изрази, които иска да се свършат с нея и естествено последиците, които има от това нещо. Музиката е много интересна, защото, както казах, формата е класическа, но има много страст, като в една модерна опера. Работихме с изцяло италиански екип, с известният италиански режисьор Марко Гандини, който е асистент на Дзефирели, с нашия любим диригент Франческо Роза, когато публиката познава като гост-диригент на нашата опера. Костюмите са направени от моден италиански фешън дизайнер
Радио Диче. Това също е много интересно. Въобще има какво да се види в тази опера. За всеки го по нещо. Точно така, за всеки го по нещо, нашите, да, зрители да не пропускат Медея. Заповядайте. Много ви благодарим за това гостуване.